Ако започвахме днес албум за наблюдение на природата с моето дете, ето как бих започнал. Нещо съвсем лесно и бързо, като тези глухарчета, които срещнахме на вчерашната разходка. Набързо скицирани, доста опростени. Дори мисля да отцветя само стъблата им, евентуално и семенцата. И това е достатъчно, за да се отбележи нещо, което ни е впечатлило през деня и да остане хубав спомен. Не отнема повече от 10 минути.